Аплодисменти за първата среща във формат ММА. Изключителен адреналин. Изключително зрелище тази вечер. Къде е Ямбол? Къде е публиката? Невероятно! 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 Това не очаквахте? За това ли дойдохте? Чубанин! Ай, Ники! Издряжба! Скъсвай му лице. Това вече е зала Ямбол, това вече е град Ямбол. Ники! Те ви чуват и очакват вашите аплодисменти и подкрепа за тяхната игра. Браво, добре, добре! Браво, бе! Шуто, бе! Да, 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 пъркото! Ники! Как е му бил колен в главата? Виждате битка в смесица от няколко вида спорт. Демонстрация на съвършенство и умение. Бе, пъкни, бе! Пъкни, бе! И те очакват да ги подкрепите. Пъкни, бе, Руслан! Те играят за вас! Ники, по-добър си, Ники! Вземи гръб, бе! Няше. Али, Ники! Изяжди го, изплюй! Не го плюй, бе! Аплодисменти за състезателите, къде е Ямбол? Абе, да добре, аре! Стъки, разбили ги, бе! Мале, как момента, като ще баним наистина? Айде, разделяй ги, разделяй ги! Браво, бе, браво, бе! Ево Матев и Ники Добрушански с голови грана тази вечер в град Ямбол. Браво е! В този момент състезателят извоюва победата. А, да, ти нямай да поздравиш ли, бе?